Моят Майнкрафт е много хубав, образователен, с сървър, който е много интересен. Този сървър е от най-новите. 1.8.8 в Майнкрафт. Моя Майнкрафт е богат на лекции и има доста хубава къща, конюшна, кокошарник, краварник и овчарник. Там си отглеждам моите животни. И най-вече каравана. Моят Майнкрафт е прекрасен място за оцеляване и много искам да играя моя Майнкрафт, моя сървър с тебе, защото щяхме да оцеляваме, аз щях да те пазя, бях на креатив и щях да те пазя от чудовища, щях да ти споделя моето легло, където го оцених за знака, термито, Яна и другите. Закрития Лено и други, и Будилчо и така нататък. Това беше най-хубавото ми време през Майнкрафта, докато създавах къщата в хубав сървър. Този сървър се казва Coca-Cola машина на английски и там много исках да снимам клипове, но няма карта, нито пък някаква си камера специалното. Бутото ли беше, и аз не знам. Като влязах в Майнкрафт за първи път на моя таблет, беше най-хубавото чувство на света. Това беше хубаво изумление, като видях животни, краварници, всичко. Беше прекрасно, като оцелявах. Но тогава, от един ден нататък, един крипър ме гръмна за гърба и цялата къща се струши. Влязах в втори сървър. Започнах от начало. От начало, ама е така. Бавно и бавно. Там нямах нито оръжия, нито кирка, нито меч. Там бяха само блокове и тъпи яйца. Нямаха зомбита, нито крипъри. Бяха само едни тъпи блокове. Но след това, като си купих нов лаптоп и вече мога да си правя каквото си искам. Имам яйца, блокове, всичко. Направо мога да построя и голям спаунер, където да лежи огромна лабя. Има сървър, модове и светлини. Всичко е там от мен. Аз направих всичко и много ми харесва. Преди на старият ми лаптоп гледах едни клипове за някаква си пицария. После гледам Майнкрафт. За първи път се очудих. Тогава гледам и се чудя. Каква е тази пицария? И що е Майнкрафт? Като по принцип е като хора. Като погледнах и потърсих, намерих собствен мой Майнкрафт. Тогава беше най-хубавия ден в живота ми. Направих красива нова къща, красиви неща. Това беше най-хубавия ден, защото построих голяма къща, комин и капани. Тогава се смях. Но оттам нататък така се изплаших, като видях една толкова страшна игра, където ти пищят входа. Толкова болеше. Прекрасно беше, когато се замислях на плажа. Колко хубав е моя Майнкрафт. Това беше най-хубавото.
Защото мислих си, докато бях до Спасителя, и като видях спасителната жилетка, като беше квадратна, направо да се чудиш. Това беше най-хубавото нещо, като си припомних за моя Майнкрафт. Край. А ти изобщо записа ли я? Бих искала да ми изпрати. Ух, така ме заболя гърба да обяснявам. Добре, окей. Ама запази този крип, копирай го и запази.